макар че е по-хубава от нашата, едва ли може да има. Това е специална Лего тухличка, с нея може да построи всичко. Наистина ли? Да. Космически кораб, държава, инженерна лаборатория, машина на времето, история без край. Него е свят от идеи, е моята супер сила. Знаеш ли какво искам да построя? Мост между децата и техните желания. Между игрите и знанията им. Между вчера и утре. Ако падне моста, ще го построим отново, нали сме Лего приятели? Значи, Лего не е просто игра. Да, Лего е вълшебство с инструкции. И знаеш ли какво е най-хубавото при него? Че всичко можеш да създадеш, ако вярваш себе си и учиш без дори да усетиш, че учиш. И всяка тухличка е като приятел, за да ги събереш, ставаш по-силен. За